На живо от язовир Батак. Ето, драги зрители, наблюдайте. Наблюдайте за каква мрежа става въпрос. 2 кила костур. Знаеш, моля го освободиш първо. Умрял ли? Не мога да умрял. Умрял ли? Ако умрял, продължава да вадиш. Оле, тя продължава навътре, ще бахма майка. Ще тя върза на наша. Виж мрежата къде е снадена. Намираме се в момента на язовир Батак. От тук са изкарани над 300 метра. Мрежите продължават. Не се знае колко. Жив ли е? Ако жив, пусни го. Готов е. Втора мрежа. Да, по-ситна. Тя не е фанам сега. Долното въжи. Искаш ли смяна? Иска да фана долното въжи. Продължаваме след малко.